Градите Иватко. Ето е бензостанцията и паркинга. Трябва да отивам да спа, ще заспа на вола на Чатикс. Не е добре. Нафта няма. Може, не знам. Гледай го то всякъде спрямо неговата кожа, бе. Пребере тази задница на този Форд, да не ти взема задницата. Ами, едното е пластмасово, тъпа изработка. Това е разликата. Симо, добър вечер. Сега е настроен на 1800, мога да го настроя до 2700, докторе. Мога да го настроя на един оборот. Арева, имам контролер колкото искаш. Добре ли? Илия в наборчето Илия, добър вечер. Мръсната газ, така, дай му мръсна газ, така както аз му давам на Реното, ама тос 1800 градуса е волана в момента. Както на камионите. Максим, ако е тук, мога да кажа. Колко го завия. Един волан, който е само за Евротрък и нищо друго. Нищо друго. Нито фарминг симулатор мога да играеш с него, нито автобуси, нищо. За лайка и се връщам. Ей, това е истински, Кирил. Аре, през Теслава улицата. Сол мекичка, много. В сравнение с G29 и другия, който е на Хори, Хори е мега пластмасов. Може, не знам. Гледай го то всякъде спрямо неговата кожа, бе. Пребере тази задница на този Форд, да не ти взема задницата. На болест си ни кълдем, Анатолий. Няма я да и братко мой, щом се забавляваш. Някакъв град стигне. Какъв е този град, бе? Всичко Сол мекичка, много. В сравнение с G29 и другия, който е на Хори, Хори е мега пластмасов. 8.30 ще има тежък апдейт в сървъра и след апдейта ще влезем да играем и ролплей, но до тогава иначе си добре дошъл. Търсим бензостейшън. Кравата! Правим ли на суджук? О, не. Това мога да го мъсна! Вуй! Усещам оборотите на камиона върху волана с съвсем леки трептения. Много финни трептения. Това мога да го мъснем! Мамо! Не. Ой. Избрал си добър ъгъл на втората камера, браво. Да, така не мога да се таковам тук, да се чешем. Не мога. Съм вечерял от мерак да седна да игра играта. От мерак не съм вечерял да седна да играя. Бази и слагаш различни криминал, ама те са много скъпи, фанатик. Ма долу-горе се доближават като мозата, като качество. Живко! Мога да ти го обясня, Владо. Докато не седнеш да го караш, на другия усещаш вибрация само, тук не усещаш вибрация. Ев се води. Direct Drive. Хубавите волани са Direct Drive. Всичко друго е парлама. Бая се стресах, чат. Та да, така се вади волана и сменяш, слагаш друг. Едно ли уиски липсва се топ? Има, бе, само Кока-Коля. По-ще ролплея. Чуш малко сега. По принцип, винаги пиша всичко в описанието. И... Айде, Гошо! Замина. Има крава, няма крава. Добре. Върти се. Гледай как върви. Гледай къв дъжд има. Върви, бе. С 70 до дупка е. В момента. Добре дошъл на борда. Колегата се гледа телефона ми суда кара. Айде. Какво прави това волан? Арто кометите! Айде, Рушветов, дигай бариерата. Така. Отивам да направо какво говориш? Отивай тук, не го мъчи е положението. 8 часа ще... Колегата. Так, няма ли кои? Прибереме се. Так, няма ли... Какво се сетиш, брат? Какво се сетиш? Кът настройки има. Аз изда си играта бе тук. Нещо е скъпо и премиум се усеща като премиум. Не мога да скравя душата. Особено спирачката. На G29-ката спирачката... Бори се, добър вечер. Сам карам, да. Днеска вечерния
вечерна сама такова сесия. Съм вечерял от мерак да седна да игра играта. От мерак не съм седнал, не съм вечерял да седна да играя. Няма да спиране, човек. Ега ти дъжда. Чак са светкавици. Сега. Как не настъпвам бордюрите? О, професионалисто е. Сега влака ще мине ли? Няма да мине. Да напиша аз. Айде, добре дошли в Грузия. Аз гледах хорото, има разлика. Какъв е волана? Моза, тръкинг, драйвинг. Шеф е... Борис, добър вечер. Сам карам, да. Днеска вечерна сама такова сесия. Добре. И така, сменете го. Смисъл, слагате тос. Фана волана, още пълен ден чупи го. Браво е. Що коментар? Който няма нищо, не е гледал цени, не е гледал магазина, не е гледал ревюта на волани. Изобщо... Не си разбрал, приятеля. Ти що караш Рено? Защото Рено е перфектно. Ама тук за камион... Се тази песен, бе. Не е напуснала шефката, споко. Не са тъжни, бе, как? Виж как се връща сам, гледал. Е так. Това едно не върви, чатингс. Долу маят. Ей, тук това. Че го няма, бе, битката. Можеш да намаляш оборотите за други игри, вика. Оки-доки. Така. Я сега. И става си купонове. Какво говориш? Чай, че педалите ми са навряни. Леко ще го ужаснем. Мернах аз тези твоите момчета един симулатор и сега съм пред голяма дилема какво да правя. Глово! Добър ден, приятел! В предния живот си бил викатираджия, възможно е. Бая се стресах, чат. Та да, така се вади волана и сменяш, слагаш друг. Аз ползваш волана, благодарим ти, господин Кристиян. Благодарим на дядове за тези 18 огромни съба, които отвърли момчета. Волана. И аз как ще карам така? Се не става. Ама няма ербек. Батко, то тук ако имаш ербек. И аз с кораб минавам, бе. С кораб минавам. Митницата. Тук ферибот трябва от теб. Много в класацията на всички времена. Говорим на Фейсбук за звездния гол за нафта, който напълни се още съм от начало. Фанатик са много добри, ама те са много пари, човек. Те са като мозата базите. И те са с много различни. Не си разбрал, приятеля. Ти що караш Рено? Защото Рено е перфектно. Ама тук за камион... Със здраве да се го ползваш йордански, бъврате, братко мой. Дончев, не вика и аз. Хори, нито марка, не са много топ. Се музика, нека малко и хората, които не слушат чалга, да се починат. Като Турбо Са, примерно, и другите. Кой не слуша чалга в чата? То се е умрел. Митко Атанасов, 8-8. Добър ден, Митко. Или не беше? Господин Рабо. Ой. Нафт. Не, тогава не карай. Добър вечер, Миков. Так. Благодарим, Бачаров. Много яки стикови. За бъбрец се вика. Да, за клещи. За клещи. Научих нещо ново. Не бъдете волана докато сте в игра. Тук трябва да ми показва по принцип оборотите. Как се усещат педалите, много яко. В смисъл, какъв е този бит пазар тук? Къде се надянах вече? Предложи някой бюджетен волан. За евро 3. И аз с кораб минавам, бе. С кораб минавам. Митницата. Тук ферибот трябва от тебе.
Много ми е странно тая мейн камерата, горната, като се погледна. Мало минуса и не мога да разберат ви какво. Мютнал ли са? Какво? Сега се показват звездите, бе. Май се оправяха, бе, чата. Ой. 60 тука. Я малко